Здравейте отново! В това видео ще ви разясним методологията за сертифициране на училищата, които прилагат мултисекторния подход и начините, по които вашето училище може да стане част от тях. В основата на работата на училищата, прилагащи мултисекторния подход, се поставя крайният резултат. Обектна оценка по отношение на сертифицирането на конкретно училище са ползата и смисъл от прилагането на подхода, каква промяна настъпва в знанията, уменията и компетенциите на децата, отношенията и нагласите в целевите групи какви са. Настоящата методология е подчинена изцяло на проектното предложение в изпълнение на мултисекторния подход, което е финансирано от програма Erasmus+ и се основава на следните базови стъпки. Определяне на необходимата база усвоени знания, умения и компетенции, тяхното разглеждане на ниво оценка, определянето на броя казуси или проекти, по които училището е изпълнило мултисекторни задачи за определен период, приноса на училището в разширяване на базата от данни, свързани с примерни задачи, казуси и организирането им в онлайн платформата, създадена в рамките на проекта. Приноса на училището в популяризирането на проекта. Това са основните критерии, по които екип, който е съставен специално за целта да извършва оценки и да сертифицира училища, ще класира вашето училище за значка или не. Във връзка с изпълнението на горе изброените базови стъпки, за да бъде сертифицирано дадено учебно заведение, същото следва да премине през фазите по внедряване и адаптиране на подхода от страна на преподавателите. Разработената методология е подчинена на релацията капацитет човешки ресурс, организация на училището по прилагането на подхода, влияние върху резултатите на учениците и сертифициране на училището. Покриването на горе изброените релативни връзки се отличава с сертификат за съответното училище, прилагащо мултисекторния подход, като сертифицирането се извършва на две нива – сребърна и златна значка. Придобиването на всеки един от горе изброените отличителни знаци е съпроводено с покриването на съответните цели. Обект на оценка за сертифициране ще бъдат: сформирания училищен екип за прилагане на мултисекторния подход, броя класове, в които се прилага мултисекторния подход, наличието на годишен план за прилагане на мултисекторен подход за фиксиране на времевата рамка, по колко глобални теми са работили учениците, училищният екип по прилагане на подхода адаптирал ли е своя собствена задача, казус за работа, училищният екип споделял ли е информация по отношение на напредъка, трудности и препятствия по прилагане на подхода в нашата платформа, изградена в рамките на проекта. Какъв е броят на проведените срещи между училищния екип по отношение на обследване на напредъка и придобиване на практически знания на учениците. Има ли описание на приложените форми за осъществяване на връзката между предметите в контекста на прилагане на мултисекторния подход и до каква степен подробно е разработено то? Какви извънкласни занимания и други форми на училищно ниво са приложени в контекста на прилагането на мултисекторния подход? Това са критериите, по които всяко едно училище може да отговори на тези поредица от въпроси и да кандидатства за сребърна или златна значка в нашата платформа. Благодаря за отделеното време и внимание. Нашият екип е винаги на разположение да отговаря на въпроси чрез нашата платформа. Може да създадете дискусия по всеки конкретен казус или да предизвикате собствена дискусия, на която и нашия екип и другите училища, които вече са се включили в нашата платформа, вероятно ще отговорят.